То е във въображението на всеки щастливо или нещастно влюбен, в мисълта на всеки търсач на съдбовни съвпадения, в романтичните мечти на всеки, който иска да вкуси от магията и мистиката, да намери и изяви чувствеността си, да проектира истинското си лице зад маската, мигновената си същност в контекста на вечното, да се преживее като в картина на Тинторето или като в пиеса на Шекспир. Дори да не си бил там, ти си го представяш, преживяваш го, сънуваш го. Плаваш с гондоли или въздишаш на някой мост, обграден от гълъби и архитектурно съвършенство. Едва ли някой може да обърка силуета на този град. Градът, в който нито една частица не е в постоянен покой. Едва ли някой може да не назове този град Венеция. Една от най-могъщите сили на средновековието и едно от най-незабравимите преживявания днес. А ако някой бе казал, че всички пътища водят към Рим, то всички пътеки на сърцето неизбежно водят в Венеция. Сантименталните мозъци се изкушават да правят връзка на името на Венеция с богинята на любовта Венера, но то прозаично произлиза от местното население в древността – Венети. Ако на времето е имало само един мост над канале Гранде, знаменитият Риалто, вече има 438 моста, от които в голяма степен зависи живота на Венеция. Те пренасят върху себе си 300-хилядното население и поне още толкова туристи, обзети от желанието да обходят 118-те острова, от които се състои градът на крилатия лъв. И още 425 гондолиери, за да минат с гондолите и пасажирите под тях. Да си гондолиер не е толкова лесно. Има си гилдия с вековни традиции. Професията се предава от баща на син. Първата жена гондолиер става Джорджия Босколо през 2010 година. Ние разговаряме с нашия гондолиер Алесандро, който като пее приятно ни напомня Адриано Челентано. Гондола, гондола, гондоли, гондола, гондола. Сурка на грандо, ке се нашия, деберто стресу, ке богатия. Колко гондолиера има в Венеция? Точно 425 гондолиера сме и всеки от нас трябва да си изкара лиценз за това. А ако искаш да идеш и да си купиш храна или дрехи извън Венеция, как отиваш? За голям пазар хората обикновено излизат от Венеция, понеже тук нямаме такъв. Обикновено веднъж седмицата ходят до Маргера и Местре, близо до летището. Там има голям пазар. По-добре е да се пазарува извън Венеция. По-скъпо ли ти излиза да живееш тук? О, да. По-скъпо е да пазаруваш и да живееш. В едната част на града имотите скочиха до 1 милион евро. Колко? Да, 100 квадратни метра вървят по 1 милион евро. Точно заради това младите хора и семейства се изнесоха от Венеция. Това е голям проблем. Сега тук живеят само богати американци, французи и японци. От кога си гондолиер? Учил ли си за това? О, да, разбира се. Трябва си лиценз. Тази професия прави ли те щастлив, Алесандро? Да, щастлив съм, че съм гондолиер. Имаш ли деца? Да, имам син. И той ли ще стане гондолиер? Някой ден, може би. Но още е малък. Имам две момчета и едно момиче. В днешно време вече може и да бъде жена гондолиер. Но за сега имаме само две гондолиерки. Венеция. Може би най-различният град. Може би с най-голяма съкровищница на европейска история и изкуство. Многобройните паради по улиците, мостовете и каналите на града оставят усещане за безвремие или по-скоро за приказно изживяване, което може да се случи само в град като този. Тук може да вървите пеша, можете да се заиграете с гълъбите,
Нищо, че и това преживяване днес е превърнато в бизнес. Площад Сан Марко може да не е чувал по-големи писъци от тези, но пък вие ще видите дворецът на дожите, готическо здание, който в миналото е бил резиденция на дожите. Дож е титла, която е носил държавният глава на някогашните градове-държави Венеция и Генуа. Дожите са били избирани от най-богатите и влиятелни семейства във Венецианската република. Даже са имали неограничена власт във всички държавни, военни и църковни дела. Пишни вечерни събития, омайваща музика, спектакли на вода, храна в изобилие, фойерверки, балове, представления и задължителните маски. Карнавалът във Венеция. Вярвате или не, но някога издъхващата 1000-годишна Венецианска империя се е крепяла единствено на този хедонистичен карнавал. Хедонистичен, защото възвисявал насладата и удоволствието в човешкия живот като най-висша цел. Това, разбира се, в противовес на аскетичния начин на живот. За карнавале, както го наричат местните, се стичали знатни и богати особи от цяла Европа, за да се отдадат на разюздани и разгулни празненства, които преминавали в безкрайни часове на наслада за сетивата и за телата. В наши дни карнавалът във Венеция започва 2 седмици преди началото на Великия пост, но вече насладата е по-скоро за очите. Съпроводен от пишни костюми, красиви маски и напудрени перуки, каскади от коприни, напомнящи дните на Казанова, на дендитата и маските от италианската комедия «Деларте». Местна легенда гласи, че ако двама влюбени се целунат, минавайки под известния мост на въздишките по зале Слънце, ще бъдат вречени във вечна любов. Отплуваме от Венеция, но само тялом. Сърцето остава тук. Завинаги.